Окей, значи сега ще мръднем това от тук и сега ще говорим по пачовете, това може направо да го направим даже като видео. Значи, какво ще очаквате в новия пач на Дото? Това може да го направим като клипче за YouTube, даже малко дискусия. Въпреки че аз не съм голям про на Дота, пак само да кажем. Значи, какво става сега? Buyback prevents gaining unreliable gold creeps neutral excavation until your normal respawn time finishes. Това значи, че ако се купите, няма да може да получавате unreliable gold, който е, доколкото помня, беше gold, който не губиш, когато умреш, нали така? Да, който не губиш, когато умреш. Да, значи, ако се купите, да кажем, имате една минута респаун таймър останал, няма да може да вадите Unreliable Gold и ще трябва да... Не знам какво ще трябва да правите нищо. Да не умирате. Да, няма умирате. Когато се купите 25% от remaining респаун таймър ви ще бъде добавен към следващата ви смърт. Което значи, че като се купите, ако сте били умрели една минута, колко са това? 15 секунди от тази една минута ще се метнат в следващия ви респаун. По-скоро 25 секунди. 100, нека кажем, че 25 лево. Ти чакаш 100 секунди горе-долу да се разпалнеш, да, това са 25 секунди. Да, нека го направим на 25 лева. Creeps now meet a bit closer at the tower in your off lane. Значи, какво значи това? За жалост не мога да намеря скриншот, но криповете вече не се срещат точно пред кулата на off lane, както беше до сега. Нали знаете, има ли мап? Да, горе-долу. Dota 2 мап. Горе-долу сега, ако вече бъдат бокнати криповете, те ще се срещат направо на кула. Нека дам пример след това мап. Нали знаете, че в принцип кулата ви е тука и вашите крипове се срещаха тук и тук, нали така? Вече се срещате и тук. Да, долу и горе. Вече се срещат точно и тук на процепа, което е горе от центъра на лейна. Смисъл и така се срещат, както на League of Legends. Не знам не, защо са го направили така. Криповете си всъщност се срещат близко до кулата, ако бъдат бокнати, ако не... Не, аз това го знам. Ако не ги бараш, криповете с... срещат почти в средата на лейна, смисъл не е точно пред кулата, както преди. Не срещат в средата на лейна, точно. Малко по-добре от това, което показа. Ето ви гледах. Да, да приемем, че Дарт има идват и те срещат горе-долу малко над Secret Chopa, Side Chopa. Добре, нали това е едното, не знам защо. XP алоето е увеличено, не всъщност всичко ли разгледахме? Range Heroes now get the same denied experience as Melee Heroes, което значи, че преди време, когато denied creep, ако сте Melee герой и ви denied creep, ви получавахте повече experience, отколкото Range герой, защото нали на Range героите не би трябвало да им denied толкова много крипа, доколкото помня. Да, и това смисъл, това е супер голям бов човек за рейндж героите. Да, ако ви данават много крипове, ще губите малко по-малко експеринс. Но, ти това дето го каза за криповете. Криповете наистина, както се срещат нали, в средата на лейна, ако искаш, може да си ги блокваш вече. Така че, ако се занимава, може да си блокнеш лейна, криповете ще се срещнат най-вероятно пак пред кулата ти. Не, те най-вероятно, както си го представям обяснението там, ако блокнеш криповете, смисъл... Да даркът идват, да рейдиант направо ще са на кула. Ако ги блокнеш. Да. Това е направено, за да не са блоко. Не, смисъл, ти в момента имаш по... Направено, за да не са блоко. Повярвай. В момента имаш по-голям интерес да блокваш, колкото преди като блокваш с... бяха пред кулата ти. Сега ако ги блокваш, ще са по-близко до кулата ти, както бяха преди. Да, и така ти губиш... Не, аз не ти говоря... Предимството няма да се биете точно на кула, ще се биете встрани от кулата. Не, ще са в средна дистанция. Не, аз ти говоря, че в момента ако се блокнеш криповете, ще са по-близко до твоята кула. Да, и така ще се избута линията. Не, аз ти казвам близко до кулата, не точно под кулата. Аз си го представям, че ще дойдат под кулата, в смисъл... Ми, не знам, това трябва да се тества, което тези не плача, аз ще го пробвам наистина. Добре, чакай видим другото. Значи, non-ancient neutrals now split XP with all heroes in an alloy instead of just the team that killed them. Което значи, че ако дръпнете крипове в гората, и ги убивате и от другия отбор дойде при вас само да гледа как ги фармите и те ще получават експириенс. И ще бъдат ей. Да, което е малко тъпо, защото преди време нали смисъл на това плуване беше да знаеш експириенс, пък сега няма смисъл, той просто може да дойде в алейна и да си вземе експириенса. Swap the medium pullable neutral camp with the small camp. Значи това е много голяма промяна, сега ще обясня каква е разлика. Значи преди камповете бяха така. Тук беше small camp, а тук беше middle camp. Нали така? Среден камп и малък камп, тук беше малък камп и среден камп.
И то среден камп може да го дърпате на линията, нали, криповете ви да идват тук, да го фармите и така да денайвате цяла вълна експириенс на хората, които са на този лейн. Тук беше същото, дърпате този кемп насам. Обаче сега тук е easy camp. Тук са много малки крипчета, които нямат толкова много хелт. И честно казвам, не се скрива. Да, супер бързо умират. Ще денайте само един или два крипа, аз това го гледах вчера на стрима. Криповете с 56 moving speed по-бързи. Чакай, какво? Имаме снимка, където се срещат. Copy Selected Link, чай, само да видим. Обикновения или други? Тез билда. А, да. Не, това е в тез билда. Значи не се струва да ги блокваш. Е. Вече. Защо? Ми. Мисъл, едините ще блокнат, другите ще блокнат и... Е, да, ама виж се, ако си от горния отбор и блокнеш крипа, те няма се срещнат точно тук, където са в момента. Смисъл, вече не... Аз съм пред кулата, на старото място най-вероятно. Вече не е сейф лейн. Да, вече лейновете са по-равностойни. Няма сейф лейн и лонг лейн, сейф лейн, нали, лонг лейн, както беше преди. Обаче пак може да се блокваш, тъй че сега спорта ще има до някъде по-работа. Проблемът е, че сега не можеш да дърпаш тоя изи, така ли, медиум кампа не можеш да се дърпаш, защото не се струва. Дори да го стакнеш два пъти, пак не се струва толкова много. И да, по-малко експириенс, по-малко пари. Да, по 8-22 голд, в смисъл. Те да са го дебутнали това, мисля, че... Да, това ще говорим по-нататък. Значи, a neutral creep camp will no longer spawn the same set of neutral creeps, т.е. на роу. Това значи, ако случайно стаквате кемп, няма да се спауне същия кемп, който го има. Което значи, че няма да имате два пъти или три пъти мъд големи, както аз съм правил. Или такива хора, които търсят кентаври. Да. Постоянно. Не, смисъл, да, няма да може да стакнеш два кентавра. Не, смисъл, по-лесно ще ги намират. Да, по-лесно ще намирате различни крипове, ако търсите. Small reduction to the pull timing duration in the mid radiant and top radiant dire camp, което, доколкото помня, пула вече не задържа толкова много агро. Не съм 100% сигурен за тази промяна. И сега има промени. Сатур Майнд Стилър XP баунтито е намалено, нали, вместо 88 експириенс дава 60 експириенс. На Сатър Торментър експириенс е намален от 155 на 119. Мът Голем експито е намален от 119 на 88, което е доста. Мът Голем армора е намален от 4 на 2, което е ЕС, ще бъде Мът Голем. Мът Голема е най-ужасният крип. Значи кажа, че за Сатър Торментър XP е... Не, в смисъл за Мът Голема кажа, че е намален много баунтито. Обаче всъщност за Сатър Торментър експито е намален супер много. Мисъл, той та башва. Башвата, нали, и та би. И ти ако си на малко HP, даже ще умреш няма стро парите. Чекав. Т.е. Сатур имаш ли още башва? Аз не сещам да има крипа в гората с баш. Преди време имаше крипове с Dodge Dash, обаче ги махнаха поради тази същата причина. Само както да кажем, значи Dark Troll, Summoner XP намален от 155 на 119. Hellbear Smasher HP, нали, какво е това? HP-то му е намалено от 1100 на 950. Това тия промени не ви интересуват много, освен ако не играете много гора, нали. Hellbear Armor е намален от 5 на 3, което ще го направи по-скуиши като цял, нали, крипове, някои крипове са направени по-скуиши, но като цяло абсолютно всички крипове имаме намален... Намален наградата. Намален експириенса като цяло, да. Сатур Тръкстера Purge Cast Point Improved from 0.5 на 0.2. Това тия Cast Point, не помня точно как работиха. Колкото помня от... по-бързо ли ще го каства или нещо такова, не съм 100% сигурен. Dragon Ancient Neutral Camp now has flying movement capability. Това е лошо. Значи, ако знаеш драконите дет се спамват на Ancient-ите, вече ще летите. Вчера на един стрим горния отбор може да дръпне драконите на сайд лейна и те да вземат агро от лейна и да замъкнат лейна там и може да пулваш Ancient. Да, но. Да, те Ancient. Ще... Така няма да мога да се фарми с Long Range герои и дракончета вече. Те ще нападат. В смисъл виждал съм как бъди фарми Ancient-ите с Wind Turner. Просто изяли няколко дравца, почва да ги би. Да, той експлойт няма да го има, което значи, че Медуса от долния отбор няма да може да сиди АФК и да фарми Ancient-и, както можеше преди да се зарови в дърветата и да фарми Ancient-и без проблем. Медуза или Уинтранър или някой друг кранич герой? Медуса става най-лесно, защото сам сериозно сириш, оставаш си герой АФК и можеш да ходиш да едеш. Освен ако, нали, трябва да се занимаваш да ги стакваш, както и да е. Добре, чай сам да видим какво има. Fixed Neutral
Envenomed weapons debuff dispelling regen items. Това не сещам. И аз не знам какво е. Съжалявам клип. Не сещам това дебъв кое. Сериозно, има неща в Дота, които не знам. Но ще говорим за по-големите промени, които и какво мисля аз за тях. Така че ако не сте съгласни с това и го гледате в YouTube, оставете коментар, какво мислите ви за пача и нещата, които казвам, защото аз не съм професионалист на Дота, но все пак се казва моето мнение. Денят и вечерта са намалени от 6 минути на 4 минути. Само едно нещо така. Night Stalker. Ще стигнем до Найтсталкъра, но денят и вечерта са по 4 минути, което... Знам защо е така? 6 минути ми звучеше добре, но както и да е. Следващите, нали, тия герои вече имат по 800 стандартен Night Vision, вместо повече. Дроу Рейнджър, Мирана, Пъклеш, Рак, Енчантрес, Енчент Апаришън, Мипо и Триант Протектор имат по 800 Night Vision. Готик, мога е нещо? Може. Day Night Link decreases from 6 to 4 minutes. Смисъл. Представиш, че имаш Night Stalker в отбора. Да. 4 минути... И се побърква. Тъмнина. Той се побърква в тези 4 минути. Пуска си лута и още 2 минути има и чака 2 минути и после пак напава след тези 2 минути. А, той спира таймера, не го ресетва. Така че не става стакването, доколко помня. Добре, и все пак имаш един Night Stalker, който 4 минути... Просто няма се бие и следващите 4 минути, не всъщност... Да, за Night Stalker между другото ще е по-забавно, защото... 4-5 минути някъде ще мога напада и ще мога се игликай. Супер. Да, но пък преди можеш да се легаеш по 6 минути. Като продължителност можеш 6 минути да репваш, след това 6 минути да седиш, да си фармиш, 6 минути да репваш, така нататък, сега ще трябва на 4 минути. 7 минути. Добре, значи казахме... Смисъл лута му, колко време беше. Чакай само да кажем, значи на тези герои има намален вижън през вечерта на 800, което е сравнително малко. Ами, на български, повечето неща се опитвам да ги обясня на български, ама аз ползвам английски думи в играта, защото играта ми е на английски, така че съжалявам, опитвам се да ги обясня. Рушан, само да стигнем, Рушан. Това е ужасна промяна, която аз много не харесвам. Значи, Рушан ще се спаунва на рандом време между 8 и 11 минути. Това е лошо. Да, това е много лошо, защото преди време... Майнта е на Урса. Не, майнта е на Урса. Проблема беше преди, че убивате Рушан. И знаете, че точно след, на коя минута и секунда ще се респауни. Сега в момента имате 3 минути падин, където не знаете дали Рушан ще се спауни тогава. И нека приемем, че падате. Другият отбор вземат Рушан, вие запишете времето, нали така. Вие може да сте подготвени да се биете за втория Рушан, даже може да се сникнете там да го вземете на летайничко. Ако видите, че другият отбор не е подготвен, е топ лейн, да кажем, или двама човека са топ лейн, вие може да отидете да вземете Рушан, защото знаете точно кога се спаунва Рушан. А сега ако падате, имат 3 минути. 3 минути рандом! 3 минути падин, където не знаете какво става. И това е лошо. Това на мен, тази промяна, например, не ми харесва. Аз е такъв... Не обичам рандом неща, по принцип, много, ама това е много тъпо според мен. Айджиса... когато регенурна. Да, когато експарни, буквално се превръща в регенурна. Зарежда ви хелта, нали... За 5 секунди, нали, не точно е регенерирана, но за 5 секунди ви пълни целия хелт, но регена се диспелва, ако ви удари герой или кула. Което значи, че анка ви свършва, почвате да се пълните, ако някого удари, умирате. Това не мога да... Става, нали, не е лошо. Ако сте натезени, нали, имате анк, може да... И той сече, може да го използвате, да се напълните. Starting gold, значи започвате вече с 603 gold, вместо 625. Това е интересно. Random gold bonus. Интересно, обаче не е толкова интересно, след като са намерили баунтите на повечето Ancient и крипчета. Да, самото начало, ако се съпортиш, е още по-тъжно. Между другото, това е само 13 gold, ама 13 gold е много. 13 gold, някакъв път. Забърти обратното. О, не, аз излъгах. Съжалявам, наистина, аз много лошо излъгах. Парите са увеличени от 603 на 625. Чакайте, че мозъкът ми малко спря. Аз казах обратното, че са намалени. Да, извинявам, Форти, извинявам се много. Но за рандом, за рандома е намален злат. В смисъл, преди беше да, рандом... 250, сега е 200. Рандом златото е намалено с 50, което... Той ще тръгвате с 825. Ама това е до някъде е хубаво, защото ако някой рандомни алхимист, колко по-близко беше до Мидас, например, или до каквото и да е, или ако някой рандомни мидъл герой срещу тебе да има 250 повече голд от тебе, това е
Много голяма разлика. Не, всъщност, ако ти рано ще ти е доста по-приятно. Е, да, ако ти рано виж. Всъщност, колко го от нямаш? 853, но и ще имаш 83. В смисъл 50 гол от те 50 гол, човек. Не те бъркат много. Да, ама виж другото нещо. Златото, което ти дават, когато спреш Killing Spree, е променено от 76 до 600 към 125 до 1000, което значи, че ако някой много здрав човек от другия отбор, нали, се наял и го убиеш, може вземеш едно как голд, което е адски много. То, в принцип, вземаш едно как голд. Да, ма сега вече е увеличено. Просто вземаш 970 и... Не, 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 аз говоря, да, ма ние говорим за бонуса. Бонуса преди беше 600 плюс кила, а сега може да вземеш 1000 и колко става? 1000 и нещо. Така че може да вземеш много повече. А също така Gold Incoma е увеличен на... дава ти едно голд на всеки 0,6 секунди вместо едно голд на всеки 0,8 секунди, което е честно казвам много малко, защото за 20 минути играе само 250 голд или нещо го. Поне така го бяхме сметнали вчера в един стрим. Колко? 250 голд за 20 минути някъде печелиш. Не е голяма проблема. Ако си сапорт, пак ще е хубаво. Ще вземеш още едни вардове. или бутуши. Добре, Tower Lasket... Да, кулите дават вече с 50 голд повече, кои ласкетните. Да. Меле бараките... Чайте какво? Меле барак HP регена им е увеличен от 2,5 на 5, което значи, че ако някой ви напере бараките страшно много, те са хилна два пъти по-бързо, което според мен е хубаво. Да, но само ините бараки, смисъл, да, значи, че са две различни. Да, рейндж бараките ви обаче вече нямат реген, това значи, че ако някой тръгне да ви чупи рейндж бараките, ви сте преебани, което не е чак толкова зле. Освен ако няма тренът протектор. Да, тренът протектор ще спаси тренът на бараки вече. Рейндж бараките са нърфнати, хелта им е нърфнат от 1500 на 1200. И армора им е увеличен от 5 на 10. Което... Интересно ми, защо Айсфрок си мисли, че тези рейндж бараки са само in the way, смисъл маха им реджена, дебъл хелта... Защото никой не ги трепеше. Кога се случва да убите рейндж барака преди меле барак? Смисъл, меле бараката се струва много повече. Три меле крипа да станат по-здрави. Евежена вече се стаква, диминиш ли ми, кое значи, че всеки път, когато... Може да купите два Butterfly, те ще се стакнат, обаче втора ще видя по-малко. Евежен и вчера гледах... Не Темпор Асасин, Фантом Асасин с 5 Butterfly имаше към 99% Evasion, бяха спаунали 5 фонтана да я бият и 5 фонтана успяха да убият. 3 фонтана не можеха да убият, 4 фонтана едва ме цедяха, 5 фонтана я убиха. Сравнително трудно. Canogar or block while attack restricted, което значи, че нали знаеш Crystal Maiden, когато стънне, ти не можеш да мърдаш и не можеш да биеш. Ако случайно беше Хъскар или Дро Рейнджър и си пускаше нали, ръчно Q и нали си кастваше така атаката, можеше да биеш. Което буквално обмисляше, вече не можеш. Това според мен е много хубаво, защото отново беше тъпо. Дро Рейнджър, аз ще е стънна и стънваме и тя се обръща и ми пляска за шамара и му убива, както имам Пестин Хелт. Не беше приятно. Да, не беше много приятно, в смисъл аз дори с... Хъскар най-вече. Кой е там си бях взема? Дете могат да бият 10 секунди. Гол септър, да. Гол септър вече. Гол септър, хъскар, нърфт от всякъде. Йеп. Гол септър, хъскар беше булшетен на едно. Става, буска си гол септъра, става безсмъртен към аутоатаки и те чупи от бой с огнени копия. Ай това, the following ability is no longer automatically ignore backswing, time body fault, rapture, malefice и така нататък. Не мога да сваня какво значи ignores backswing time by default. Не знам, зависи какви са... Ако някой знае какво значи това, да остави коментар. Добре, нека говорим сега за промените по героите. Абадон, армора ме е намален с едно, което е хубав нърф, защото честно казвам, абадоните, които можеха да играят, бяха супер досадни, нали, пускай се щита и идва да ваби, дори да играе като спорт. Само ще ти кажа Пексел. Да, Пексел го игре за Кирил обаче. Да, няма нито една загуба. Демиджът на Мистик... А, не, в смисъл... Мистик Койла, атака ти вкарва... Да, с 25 повече демидж. Не мога да преценя дали... Което е много тъп, защото този скил не прави абсолютно нищо, освен да... Прямо ласки това, ако не е на 5 кръв. Да, този скил е много...
Аз мисля, че можеш да се съединяеш с него, не съм 100% сигурен. Но както и да е. Значи щита може да се диспелни, което е хубаво. Ако имаш пърч, може да разкараш щита. Той не може да се диспелни. Вече как може. Как се спел? Може да махнеш, да го диспелнеш. Ако се пуснал щита, може да му го махнеш, ако имаш скил, който диспелва пърч или нещо такова. Преди пак се махаше, но трябва да му набиеш 250. Не, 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 сега направо го махаше и изчезва. И сега слушай, слушай, най-голямата промена. Borrow time no longer activates while Doom. Което значи, че Doom, ако случайно ти пусне ултимейта си, ултимейта ти няма да се пусне. Слава на бога, има нещо, което може да спре шиване от на Абадон. Преди беше тъпо. Интересно. Значи, Абадон остава на малко, ти го удумваш и той почва да се пълни. Да, смисъл, той има silence. Мхм, и почва да се пълни. Сега поне вече може да го спреш. Пикват Абадон, аз пиквам Doom. Fuck you, Абадон. Алхимист нърфнат, ултимейта му вече не дава хилт. Преди време даваше на максимум лево 750 бонус хилт, което е адски много. Но регена му е увеличен от 60 на 100. Което е хубаво, в смисъл реген. 40 реген на секунда, това е доста. Това е, не мога да преценя. Наистина, като се мисля, че с ултимейта ставаше адски бифи. Това е 750 хилт, това е адски много хилт. И при положение, че ултимейта му имаше толкова малко кулдаун. Mm-hmm. Беше доста здрав, в смисъл. То даже да, 250 хелт можеш да спаси на 6 лева от, например, Лина, Лайан, нали, пак можеш да оцелееш. Пускаш ултимейта, изяждаш един лагуна блейз, пак 250 хелт, ако останеш на 5 хелт, даже се строя, бреш. Значи Ancient Apparition, Ice Vortex, скила му е намален кулдауна от 5 на 4, което значи, че в мой пускате Vortex по цялото бойно поле, стига да имате мана. Всички са слонати. Представям си как всички ще бъдат бутушки за мана, бутушки за мана и ще стах на 6 бутуши за мана, само за да мога го спана този скил. Не, не, той не се стои чак толкова много, но все пак. А иначе Ice Blast кулдаун е намален от 45 на 40, което според мен е хубаво, защото аз като играя Ancient Apparition, много често ми се случваше да нямам. Смисъл, опускам се скиловете и имам супер много време, къде няма какво да касна. Yep. Chilling Touch buff is now always applied to Ancient Apparition, even if he is not in the target area. Добре, това значи, че Chilling Touch, нали знаеш, като го пуснеш на съотборниците си, намаляш малко атак спида и им даваш бонус демидж? Yep. Вече ще го пуска на тебе, независимо дали си в кръгчето, което е адски як buff. Защото, често казано, в повечето файтове мен ме беше страх да отида напред, да влезна аз в самото на кръгче. Сега поне мога да пусна на съотборниците си бъфа и да отида да бия. Между другото, чат в момента дискутираме играта, ако искате да ви да кажете какво мислите за пача, казвайте го. Какво мисля за герой, ще говорим после или някакъв път докато играя. Chilling Touch cooldown е редуснат с... колко са това? 8 секунди? Което е хубаво. Нали, да последен левел 8 секунди. На следващия левел там по 4... колко са това? 8-8. Сега, Акс, едно от големите промени... Секунда, искам само да кажа нещо за АА-то. По принцип никой не го играеше, явно са го бъхнали, за да мога да бъде играм. Ancient Apparition е един много силен герой. Проблема е, че повечето хора сравнително ясно не можем да го играем. Трябва да се оцелваш ултимейти във файтове, внимателно да избираш на кой какво пускаш. И няма никакви escape механизми и това е един от проблемите. Защото ако играя Windrun на Sport Ring, мога да избягам. Yep. Сега нека говорим за Акс. Бърсъркър Кал, алое. Таунта ти има 25 повече рейндж. Толкова. Това е шит. Това е адски малък бъв. Адски малък обаче е шит. Да. Battle Hunger Duration. Значи Battle Hunger е нърфнат с 3 секунди. Което е много хубаво, ако си кристал мериш, защото преди беше много тъпо. Акс идва, вика ти и ти изяжда целия хелт, ако не убиеш крип. Yep. Battle Hunger Damage Reduced. И демиджа му е нърфнат с 3, което значи, че това е адски много, защото това е 3 демидж на секунда. За 16 секунди сметни го колко демидж е намален. И нали като махнеш 3 секунди. 3 секунди по 30 демидж, 90 демидж е намален на максимум лево. Battle Hunger Movement Speed Increase. Battle Hunger поне вече дава 2% повече Movement Speed на съотборниците си. На съотборниците ви. И на вас. Battle Hunger даваш само на тебе или на всички? Май на всички. Да. Battle Hunger вече е диспелабъл, което значи могат да го махнат. От някой контра хеликс кулдауна. На... Чакай, Battle Hunger може да се маха също. Не, аз не говоря да се махне като убиеш крип. Как се диспелват, смисъл? Ами има някои магии, които диспелват, например Purge, доколкото помня, махше Battle Hunger.
А Dispel, например, на Omni най-трепела, Dispelва неща. Това е интересно. Да, Contra Helix cooldown му е управен, нали, намален с 0,1, което значи, че може за една секунда да замахнете 3 пъти вместо 2 пъти и половина. Става. Contra Helix вече прави демидж на Siege Unity, което е хубаво, ще може би танкчета на лейн. Killing Blade no longer goes on cooldown if it successfully kills a hero. Значи ако убиш някой с ултимейта си, ултимейта ти вече не е на cooldown. Това е гадно. Да, ако останат много хора, може ги напляскаш и тримата, да кажем, или 5 човека дори. Това е хубаво. Това е хубаво. Това е хубаво, да. Killing Blade Threshold е редюс, което значи, че ултимейта е нърфнат и вече можеш да убиваш хора от 450 хелт вместо от 625. Трябва вече да скупиш аганим, за да можеш да убиваш хора от 625 хелт. Чакай. Ние ли на... Редюст? Да. Трябва да са по 450. Да, аз това казах. Трябва вече да са 450 хелт, преди трябваше да са под 625, което е буквално нърф, освен ако не скупиш аганим. Което... И на Crystal Maiden, един Battle Hunger, и Нора. Да, и Телнора. Killing Blade Speed Bonus Increase. Но, ако убиш някой с ултимейт, всички около тебе получават 40% Movement Speed вместо 25% Movement Speed и алоето, нали, на аурата е 900 рейндж вместо 600. Те между другото променят почти което всички. Е адски много. Да, доста е. Killing Blade, Battle Speed, Nova Place, Attack Speed. Да, ултимейтът ти, ако случайно убиш някой с него, вече даваш 40% Movement Speed и 40% Attack Speed на всички около тебе, което при един на един Anti-Mage, Faces Void, Sniper или каквото да е много, 40% е адски много. В смисъл, когато почнем да го четем за този герой, си мисля, че са го дебъфнали, в момента се осъзнавам колко много са го бъфнали. Да, и ако си купиш аганим, бъфа стои 10 секунди вместо 6, което 10 секунди 40% му спиди и атак спиди адски много. Също така, мана коста му е намален, нали, говорим за максимум левел. На 180, на малък левел вече е 60. И на, нали, средния левел е 120, което е много хубаво при положение, че Акс има огромни проблеми с шибаната си мана. Аз в принцип като играя Акс винаги нямам мана. Никога не се е случило да имам мана за всичко. Кажи го на Джигърнат. Фак, Джигърнат, се оправям, ако взема Батлфир. Батрайдър, бейс демиджа му е намален с 10. Което е... Това е нърф. Вижена му е намален от 1400 на 1200, което е пак нърф. И Флейминг Ласо, каст рейнджа е намален на 100 от 175. Ти трябва буквално да целуниш човека, ако искаш да дръпнеш вече. Той на 175 беше адски малко, аз не мога да се оправя с това. О май гад, никой не играе Батрайдър вече. Аз все не можех да играя Батрайдър, вече се отказвам. Напълно. Добре, Beastmaster. Рейнджа на Attack Speed аурата, която да, нали, Attack Speed на всички около вас, е намалена с 100. Защото искат всички аури вече да са на 900 рейндж явно, пък тя беше 1000. Атак спида е рескелнат, нали, следователно от 18%, 26%, 32%, 40% на 15%, 25%, 35%, 45%, което значи на максимум лево вече имате 5% повече атак спид, което приемлив бъв. На малък лево ще имате по-малко, но се струва според мен, нали, ви без това то бъв го дигате само единствено за криповете си, Necronomicon Unity-те си, керито си и така нататък. Скила, който спаунва пиле, Call of the Wind, пиле и прасенце, бор. Вече има две копчета и може да спаунваш само пиле или само бор, което е адски хубаво, защото някакъв път ми трябва бора, а пилето сиди и гледа някакъв в далечината и аз трябваше да го убия, ако ми потреба бора. Това е хубаво. Също така, Call of the Wind, Mana Cost. Mana Cost ти е намален на 15. И каста. Каст поинта. Да, е много хубаво, защото бързо. За 0,2 секунди може и да оживееш. Не, номер е, че сега мога да стънна някой да го замеря с бърдите, да спална свинята и да я пратя да бие по него доста по-бързо. Йоп. Сега, ей това копеле. Blood fucking Seeker, ей това копеле. Значи, не знам дали си гледал клиповете, ама виждал ли си Blood Seeker с 8000 Movement Speed? Не. От единия фонтан до другия фонтан за 4 секунди. Това е нещо, което няма да стане никога. В нормална игра, нали, 2-3 хиляди Movement Speed да има, но вече е възможно, което е много интересно.
Защо? Сега ще ти разказвам историята. Слушай сега, че Бувен спида му е намален с 5. Нали, вече е место 305 на 300, няма проблем. Супер бабичка. Бутърста вече няма 6000 рейндж, ами е глобален. Кое значи, че някога от другия край на мапа е на по 50% хелт, ами fuck you. Мувен спид получаваш. И сега, слушай. Thirst бонус now stacks with each unit that is on low HP. Кое значи, че преди, нали, преди не се стакваше. Сега, ако 5 човека са под 50% health, ти получаваш 5 стака. HP trash hold-а му е увеличен. Нали, преди трябваше да са според левела на търста ти. Нали, 20%, 30%, 40%, 50%, 50%. Ако някой път 50% е много преебан, ако го гониш. И сега, movement speed-а му, търс movement speed бонуса му е намален от 15, 25, 35, 45% на 7, 14, 21 и 28%. Кое значи, ако един човек е намален, нали, е под 50% health, ти ще получаваш 28% movement speed, но тъй като вече можеш да го вземеш от 5 човека, това значи можеш да стигнеш над 115% movement speed, ако всички са на малко health, кое значи, че ако това нещо се засили към ануса ви, направо разнавите буски, ако нямате много стънове. И когато търст е активен, movement speed капа на героя ви се маха. Ей, това е, е, това е нещо, което ви позволява да стигнете хиляди movement speed. Кое, преди... Секунда, имам само един въпрос. В смисъл, максимум movement speed не е ли 522 винаги? Кога да стане? Да, дори с haste, дори с search, максимума беше 522, вече за него няма максимум, кое значи, че това Darkseer ще забави. Ако Darkseer ти пусне speed, да прави по-бавен. И също haste руната да правиш по-бавна, ме пачнаха днеска. Заочакай, вече няма граници. Да, няма граници, ако хората са под 50% health. Може да стигнеш и 9000. Нали, това не, няма да станеш в нормална игра, това става кът, с ботове, ама можеш да стигнеш 9000 movement speed, кое значи от едната база до другата база за 4 секунди и колите не могат да те оцелят, даже толкова си бърз. Аз искам да съм убия. Аз искам да играя в Блодсикър. Вече има причина да го играе. Аз вече лефам игра с Блодсикър. Много е забавно. В смисъл, коплето моята ганк ни дай... Няма бягане. Да. Някои са му етапиха, че нали преди помниш бутсикърката ганг ти пуска ти ултимейта си, ти просто си използваш един телепорт скоро да се тръгнеш, сега вече той може да причака на спона. Ще стигне по-бързо за там на тебе. Добре, значи когато вече търста ни ти дава бонус арм, както беше преди. Търст ти дава 28 бонус демидж, не знам дали се стаква, защото ако се стаква това е малко тъпо, ако 5 човека са на един да имаш 100 бонус демидж. Мисля, че е само 28 демидж, ако някой е. Мисля, че не съм сигурен всъщност, не го видях вчера на стрима, дали просто като го дигаш ще дава бонус демидж или когато някой е под 50% хел да ти дава бонус демидж. Най-вероятно е като го дигаш. Да. Търста вече не дава full vision на таргета, нали, не разкрива всичко около него, както беше преди, ами просто ти показва модела им. Кое значи, ще ги виждаш, но няма да виждаш какво става около тях, нали, случайно. Това е до някъде хубаво, защото можеш да се скриеш някъде в някакво ъгъл, че 2-3 човека да скрият около тебе и да викаш Блодсикър, ела! Ела да му убиеш и той да се навре в войната. И търста вече не седи 3 секунди върху тебе, когато таргетът умре, което значи, че някой Блодсикър не може да те уби и да избяга с 5000 movement speed другия край на мапа. Добре, Brewmaster, сега това е интересно също. Base agility increased, увеличи само agility, което значи малко повече, нали, 6 agility повече, кое значи малко повече армор, малко повече attack speed, това ще е приятно. При положение, че аз не го имам в армия, съм пълен бакук. Когато, нали знаеш, Drunken Haze, скила, който фърляш бира по някой и го словваш, му вкарваш, нали, шанс за мис и така нататък, вече има малко алоя около него. 200 алоя. Това значи, че можеш да пляснеш бира на много хора. По принцип това е един от гадните герои, които се опита да игра, обаче беше много добре. Да, аз много не съм справен с него, много голям съм бухух с Brewmaster, аз съм ще да игра. Това сега между другото... Трябваш майкро скил, смисъл заради лута. Да, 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 обаче сега трябва да имаш повече макро скилс. Thunder Clap сега вече е dispellable. Primal Spirit Section Order is now, вече, нали, като сменяш героите, почват Earth, Storm, Fire, нали, така са подредени, което е логично. И Primal Spirit, като скупиш Аганим, преди получаваше бонус статуя, доколкото помня. Да. Намаляше кулдаун, увеличаваше duration, а сега вече не е така. Сега като скупиш Аганим,
Earth спирита ти има Thunderclap, което е тропането. Storm спирита ти има Drunken Haze, а пък Drunken Bowler е Set to Fire. Доколкото си спомням, единия нямаше абсолютно, мисля, че Storm-а. Да, не, Storm-а имаше, Storm-а имаше, доколкото помня, Невидимус имаше, Slow и така нататък. Значи земята фърляш камъчки и стънваш, да, и вече огъня няма. Да, огъня нямаше нищо, а сега вече огъня има Drunken Brawler, което мисля, че е Dodge, доколкото помня. Което е хубаво, защото Fire умираше адски бързо в файта. Да. И кулдауновете ти са отделни от тия на спиритите, което значи, че можеш да се блинкнеш, да тропнеш, да изплюиш дрънкен, това, дрънкен хейза, да утнеш, след това пак да тропнеш, пак да фърлиш дрънкен хейза по някой друг и да. Като цяло е интересно, ако можеш да играеш Brewmaster, което значи, че падам адски много от Brewmaster, защото не мога да го играя и да играя също няма. Bristleback, Attack Point Improved от 0.4 на 0.3, сериозно не знам какво значи това. Това е shit. Съжалявам, не знам какво да кажа. Атаката, може би. Не за углото му вече е Dispellable, пратски много неща вече са Dispellable, нали, могат се махат от хора. Cast Point е увеличен, което значи, мисля, че го касва по-бързо. Е по-добре, не скажи, кажеш. Не е увеличен. Да. Ultimate вече има 7 стака вместо 5. И дуляцията им е увеличена на 14 секунди. Значи е бъфната. Broodmother, ти играл ли си срещу... Играл ли срещу Broodmother? Знаеш колко е досадно да... Аз съм играл с Broodmother и винаги съм падал смисъл. Не. Те ми завършиха 0.20. Не, нека говорим за Broodmother. Не знаеш колко е досадно, ако може да играе, че си избира един лейн и почва да го бута и не спира да бута. Цяла игра само бута тоя лейн, докато не ви бутне бракти. И беше супер тъшак да ходите да я бите. Не, ако имаш сентри, смисъл казахте да играеш с Broodmother и... Да, ако играеш сентри, да. Обаче проблемът е, че тя имаше най-малкия win rate, доколкото се спомням. Един от най-малките win rate е. Не съм сигурен. Беше адски лесна за контриране, защото ако купят сентрите на лейна, ти не можеш, например, ако Сирики ти купят... Ако Сирики, Bounty Hunter и така нататък и купят сентрите също, винаги можеш да заебеш лейна. И да учиш на друг лейн, обаче тя имаше готова проблем, където трябва да учиш на нов лейн да изсериш всички тия мрежи по целия лейн. И нали това губеше адски много време. Обаче сега слушай. Пайжината вече вместо 650 AOE е 900, което е... Бая, в смисъл почти цял екран отгоре до долу. Yep. Рейнджа за кастване е 1000 вместо 600, което е Blink Dagger рейндж почти. Нали, Blink Dagger е 1350, доколкото спомням. Адски много, което значи може да плюи. Cast Point Nerfed from 0.3, май каства по-бавно. Вече не чупи дървета, което е лошо, нали, защото по принцип можеш да чупиш, дървета и да се пазиш от ганкове, това беше много важно преди. Обаче сега ще обясня каква е разликата. Broodmother now has completely unobstructed movement under the web. Което значи, че когато си в пайжната можеш да минаваш през дървета и през скали. Сега разбираш ли защо Broodmother ще е много по-трудна за спиране? Ако случайно я ганкнеш, просто си тръгва през пайжната, влиза в дърветата и ти вика fuck you. Ако нямаш с какво да събориш дърветата, ако нямаш тангота или Quelling Blade или някакъв скил, който събара дървета, си преебан. Другото, ако я гониш и стигне до някаква скала, си преебан. Може да се качи извън мапа. Това го гледах на един стрим, може буквално да се покатериш извън счупания мап. Мисля, че следващата игра ще игра с Broodmother. Адски досадна е. Обаче пък в момента е, че ако излезнеш от пайжната, вече не се запазваш movement speed бонуса. Преди го запазваш за няколко секунди, запазваш си регена, movement speed, патинга и invis бонуса, което значи, че не можеш да слагаш мрежите, нали, да по-голямо разстояние. Преди можеш да има малко разстояние между двете мрежи, например да пробягаш това малко разстояние, без да ти се махне бъфа. А в момента междуто на стрима забелязах, че можеш да се блокнеш, сам в дърветата. Не знам защо. Трябва много да внимаваш. Трябва много да внимаваш с тия пайжи, не може да се блокнеш само дървета. Като цяло Broodmother, Ice Frog ви казва, играйте живо на Broodmother. Да, това ви казва. Скучен писав шит. Ама, ако среда, просто ще е булшит да вземаш руни от нея. Значи, Кентавър е нърфнат, слоа от ултимейта му вече е секунда и 25. Место от секунда и половина. А, инкриз бе, че аз съм тъп копли, пак се извинявам, пак казах. Бъфене, слово от ультимейта му е секунда и половина, вместо секунда и 25. Да, което е много хубаво, защото аз играя Кентавър. Единството, което ми досажда, че вече
Вторият ти скил всъщност взема вече хелти от тебе. Да. Това беше от преди два пача, ама все пак. И това винаги откакто го помня беше така, но... Откакто аз се радя да го играя. Значи Chaos Bolt Damage and Stun Values are now inversely related, което значи, че според мене, нали, вчера не го тестваха на стрима, мисля, че Chaos Bolt, ако те стъмне за 4 секунди, ще направи и бонус и адски много демидж, което не знам дали е нърф или бъф, май че е бъф, адски много, поне аз как го разбирам. Чен, теста фейт, телепорта вече е диспелабъл, което значи, ако имаш пърч и Чен иска да спаси някой, мисля, че можеш да го спасиш, да му спреш телепорта и да го причукаш. Йоп. Ультимейта му е нърфнат, на малък левел има с 20 секунди повече кода. Не, нърф, също дебъв, извинявам се. Да. Кода. Клинкс, сирига, демиджът на стрелите ви е увеличен с 10, което е... Найс, I love Клинкс, Клинкс е бъфен. Обаче мана коста е също е дебъфната. Да, две, това е адски много, така че вече няма да мога да го спана като нормален на лейн. Той колкото голем проблем имаше с маната. Обаче пък има и друг бъф, че Searing Arrow вече не се блокират от Magic Immunity, което значи, че вече ще мога да убивам хора, които имат бъкъба. Пък е, защото преди беше нота, понякога пуска бъкъба и еде 50 демидж по-малко на всяка стрела от тебе, което е много. А, имам един въпрос. Шилда на Бадона, Magic Immunity ли е или... Не, не е Magic Immunity. Не беше. Що? Не те прави Magic Immunity. Clockwork, когато ти пусне, ако случайно се навежда в Power Coggle-ите и те избутат назад, чупиш дървета, кое значи Clockwork не може да те избута между дървета и да заседнеш там. А чекай, всъщност за Клинкс ще е доста досаден срещу Пъгна. Защо? Ако се замислиш. А не, той го прави Ethereal, не говорим за Magic Immunity, той Пъгна става, не. Пъгна става Ethereal. Ethereal Unit, не може да бъде атакуван, не че е спелмен. Magic Immune. Чакай сега да видим. Значи, Freezing Field, така... Crystal Maiden като е бъфена, доколкото разбрах, Freezing Field има повече Slow. Mm-hmm. И Ultimate и какво? Ой, е увеличено. Да. Darkseer е нърфнат. Вакуума кулдауна му е увеличен с 4 секунди, което... Не знам какво да мисля за него. Не знам какво да мисля за него, защото вакуум с 24 секунди кулдаун беше само един път да се използва в файт. Дурацията на ултимейта на Дазъл е направена 20 секунди винаги вместо 12-18-24, което съм съгласен на малък лел. Аз не че го използвам този ултимейт, кой знае колко. Да, мисля, той е повече за маха на щичета, отколкото слага на щичета. Армор, който ултимейта му дава, вече е направен от... Преди беше 1, сега е направен на малък лево 0.75, после 1, после 1.25, което значи на по-голям лево ще дадете малко повече армор. Да, и той не се струва да даваш армор. А повече да махаш армор на... Poison Touch Damage е увеличен с колко е това? 6 на малък лево, след това 4, след това 2 и на... Последно лево си еднакъв. Poison Touch може да се дожни, което значи ако имате додж и той възмери с този скил, може да го дожните, което значи ще е супер ташак да играете Dazzle, да. Също герой с додж. И слоу му е променен. Слоу на малък лево вече е 3 секунди. На втори лево е 2 секунди, на трети лево, нали, словате го... Нали, на малък лево го словате за 33% за 30 секунди, на втори лево го словате за 33% за 2 секунди, след това го словате за 66% movement speed за 1 секунда, след това на трети лево го словате с 33% за 1 секунда, след това за 66% за 1 секунда и след това за 100% за 1 секунда, и на четвърти лево, нали, 33% за 1 секунда, 66% за 1 секунда и след това го стъмвате за 1 секунда, което е хубаво. Минуса на е 0.01 секунда в началото. Интересно. А в края? Dead Prophet е бъфена. Спиритите я правят с 10 демидж повече, което е много хубаво. Аз много обичам Dead Prophet. Те е кули. Кулите ще я горят. Kinetic Field е. Значи, Disruptor Kinetic Field, скила, който пускате и блокира противниците ви, е увеличен с 25, което е много малко, много не се струва. Да, но... Замисля, понякога се струва, в смисъл...
Глимпса на моя намален с 10 секунди, което значи, че е fuck you anti-mage. Никъде не се блинкваш. Като цяло всичко с блинк ще мога го връщате назад. И хората, които се телепортират на кола, ще ги връщате в базата. Алоето на ултимейта ви е увеличено с 75, което е доста. Това е хубав бъв. Защото той преди беше някакво такъв малко кръгче. Static Storm Damage му е увеличен с 30, не е кой знае какво, но пак е хубаво. Когато се купите Аганим, вече ултимейта ви Silence са 2 секунди по-дълго. Добре. Кулдаун на Doom е намален с 10 секунди. Найс. Ще мога пускам. Да, fuck Abaddon. От всяка е. Doom now removes positive buffs on the target before applying the debuff. Кое значи, че ако някой нали, има някакви позитивни бъфове, например Haste, Mace, Mace и така нататък, махте всичко. Това е много хубаво. Също така, когато си купите Аганим, нали сещаш, че преди време, когато купиш Аганим и думниш някой и сидиш на 550 range от него, Doom-а не се махаше, смисъл кулдауна не се намаляше, сега вече е 900. Ако думниш някой, той не може да седи близко до файта, Destiny, Shiban range, ако го гониш, тишко му. Това е много хубав бъв, според мен. Найс. Но очаквах всъщност да е диспелбъл. Както бяха тръгнали с всички Doom никога. Doom е мют. В смисъл, той е единствения. Не е единствения мют в играта, но той е супер сайлент. Смятам, че не трябва да се бара, защото той е много силен. Има минута и 40 секунди кулдаун. Айде да не го бараме. И Doom като цяло не е много силен герой. Дори освен ако не съм найде, ако съм найде, тогава вече са адски здрав. В момента говорим за пача. За YouTube. Хората не се смеят колко сме нубове на дота. Добре. Precision Arrow Damage Ratio Increased. Бъфет аурата на друг рейнджер с 8% на по-голям лево. Найс. Nice. Yep. Вече не бачка на крипа. Но може да пуснете глобално за 30 секунди да дадете демиджа на крипа, както беше преди време и всичките лени набутаха. Имате 2 минути кулдаун. Това е хубаво, това е много интересно, защото сега ще може да използвате това. Та аура за да бутате. Ако бутате случайно, нали, избили си искате бутнете барака и нещо, може да пуснете и 3 секунди криповете ще имат бая повече демидж. Тя прошла не беше ли глобална тази аура? Преди време не беше, после беше, после я махнаха и сега в момента може да се пускате, което е забавно. Другата ще има 2 скила, които се пускат. 3. Не, първа скил не го брим. И Marksmanship Attribute Negation е увеличен на 400 рейндж, което значи, че ако има някой на 400 рейндж, не получавате двойно agility от ultimates. Добре, найс. Earthshaker, тотема ви дава вече на максимум левел 400% бонус демидж, което значи, че може да пръскате с куши сапорти. И рейнджа на Фижера ви е увеличен с 100, което значи, че вече становите ви са бая по-дълги. Бая ще може да блоквате. Elder Titan на спирта му е нърфнат демиджа. На максимум лево вече не е 240, а 200, което е хубаво, защото Crystal Maiden, ако един шибан спирите настъпише, изяжеше една трета от хилт. И не точно толкова хубаво смисъл. Еми да, ама замисли се, че Елдър Титана, ако удари много хора с спирата си. Ама замисли, че ако удариш много хора с спирата си, го върнеш при тебе, ти получаваш адски много бонус демидж. Имаш шибана аура, която намаля 10 квадратлиона. Резисти и хората умираха адски бързо, така че. Тъжен съм. Сега, Енигма, това е тук има интересно нещо. Midnight Pulse е ония скил, който хората в стрима ми казаха да го използвам, аз казах, че адски тъп, който намаля 7% от, 6% нали, на максимум лево от максимум хелта ви, ако сидите в него. Вече е на 7%, ако сфотка ви казва, ползвайте живания скил, спрете да не го дигате. Това ще да кажа и аз, обаче, ако иска да го ползвате. Да, обаче сега като купиш Аганим, Black Hole Ultimate ти има маха 7% от макс хелта на секунда, което е 28% от макс хелта, ако лафани в черната дупка. И се стаква. Интересно. Holy shit. Ако Enigma успее да се каст, ако има Аганим и успее да се кастне, ще има ня Midnight Pulse и успее да лафани с черната дупка, има Аганим, ще ва потруши само той. Той ще ва щупи. То паче адски голям и променя адски много неща. Enchantress Untouchable Attack Speed Slow Increased from
С 10% така цяло, ще кажем. На кое значи, че ако сещате, тя има един пасивен скил, който като я ударите с намаляте атак спида с 110%. Сега 120. Не, не мога 110%. 110? Аз смисъл от бейса. Holy fucking shit. Смисъл намаля 110 атак. Ти знаеш, че ако играеш тайни не можеш да удариш. Ако мърда. Ако я гониш и на един удар ти не можеш да удариш. Атак спида ти е толкова бавен. Ти буквално спираш на едно място. Faceless Void Buff-ове, ууу! Таймлока, което е даша ви, нали, първия ви скил. Вече слова с... Не, първия ви е... Чакай. Таймлока. Да, таймлока. Даша. Вече намаля 50%... Нали, слова с 50% вместо за 40, което е бъв. И хроносферата ви е с 50 рейндж повече, което е бая. Искаш да ти кажа защо? Защото хората да могат да оцелват. Не, защото по принцип винаги имаше един рейд герой, който нападаше той в сферата, помагаше на Войда, Войда го ласхитваше и така в смисъл са губили два или три героя. Ти зависи как смисъл... се красва. Зависи как се кастваш хорносферата, това не е проблем пак. Някой рейд герой или съпорт да ти помага. Това, но не казвам, че чак от другата страна той трябва да заобиколи сферата, защото това е ставало. Е, това е интересно. Хъскара. Аджилитото му е намалено от 20 на 15 и получава по 1,4 вместо по 2,4. Holy shit, son! Атак спида му и армора му са намалени адски много. Също така Берсъркър Блод is now disabled by Doom, което значи, ако има Doom, Doom-та Doom-ни, ти вече нямаш Magic Crisis и Luna ще ти каже hello. Ай, Сврок просто обича Doom. Fuck, Хаскар, бе, брат, това беше bullshit герой, той още аз обаче правя за да го играя. Invoker! EMP! Когато пуснеш EMP на някой 50% от маната, която си изцокал, тя връща на тебе. Holy shit! Мисля, че вече Icefork иска тук отново да каже на хората, ползвайте шибното EMP, защото никой не го ползва. Адски много хора го ползват, че то беше адски хубаво, ако имаше герой с малко мана. И да кажем, преследват EMP-то, мисля, че точеше 550 мана. Holy fuck! Малко и също така инволкъра на 6 лева може да има вече. На смисъл, какво е това? Инволк макс спел с рискел. Значи вече винаги ще има по 2 скила. Преди да знаеш на малък лева имаше един скил, сега вече има, ще има по 2. Да, преди беше по... Един стън е махнат от Йо, Йото вече тедра му не стънва, еми намаля movement speed, attack speed с 100%. Намаля ги с 100%. Което значи вече не може да спирате телепорти, не може да стънлоквате хора и така нататък. Фак. Джакиро, Liquid Fire is now a castable attack orb save cooldown на Omena Cost. Кое значи, че е ония скил, нали сещаш от време на време, дед замерваш хора и ги запалваш. Сега вече ще може да го кастваш ръчно. No Mana Cost. Да, може да го кастваш по хората да ги харасваш така, вместо да трябва да спазваш аут атаките. Или да го пускаш по кулата постоянно. Да, и това също има. Което е много хубаво, всъщност, защото преди като Джакиро не аутоатаквах, смисъл или не атакувах криповете и чаках другия герой да пушне криповете, за да мога да си пусна този Liquid Fire върху кулата. Иначе, Healing Ward-а, Movement Speed-а му увеличен с 150, което значи вече хищобения Healing Ward може да те гони. Също ще може да те следва, няма да е бавен като гъс. Omni Slash Scepter Cooldown Reduced from 110, 190, 70, което значи, че като купиш Аганим... Holy shit, 70 секунди Omni Slash! Yes. Вече някой като се купи Gold Scepter няма ти спира Omni Slash-а, което преди беше bullshit, защото например някой Рубик, да кажем, има Gold Scepter, ти му каснеш ултимейта си и той пусне Gold Scepter, ултимейта напълно спираш. А сега вече няма да му прави демидж, но поне можеш да отскокнеш по някой друг и да го убиеш. Fix not being able to use items, други Omni Slash. Вече можеш да използваш! Точно това сме, човек. Представи си, вие сте два трима герои и той спусна, пуска Omni Slash-а. Последният герой си пуска телепорта. Да, може да го вземеш в спауна. Това ще бъде жесток. Между другото, Fix not being able to use items, други Omni Slash. Може да използваш предмети вече като си в лут, което значи може да използваш Abyssal Blade, да стънеш някой, може да използваш Dagon, ако случайно си купи го Dagon и така нататък. Keeper of Delight, Blinding Light-а вече не може да буташ хора в дървета, нали това е с много скилове направено. Ако буташ някой в дървета, ги чупиш в 150 ОЕ около него. Кунка е бъфен, което
което не знам дали заслужава да е бъфен. Кунка е адски здрав. Ама е бъфен. Кулдауна му вече... Искам само нещо да кажа за Keeper Flat. Не знаеш защо да направим това? Да не буташ хора в дървета. По принцип, когато си на Safe Lane Radiant, заставаш там за дървета и си спамиш скила. Чакай, ние говорим за... Blinding Light, блайнда от ултимейта, който ги бута и ги блайндва. Не за, не за конете. Защото преди можеш да буташ хора в дървета. Иначе за кунка, X Mark the Spot, кулдауна му е намален с 3 секунди, което значи можеш да връщаш хора... Постоянно. Не, с 3 секунди, 3 секунди, бая. И голшипа прави 50 бонус демидж. Holy shit, бъфят го. Искат хората да го играят повече. Лешрак, Diabolical Edict, cast point improved from 0.7 to 0.5. Значи, аз се сетих какво прави, какво беше това cast point. Например, не знаеш, Лешрак като се пуска Diabolical Edict, да, спира на място, дига ръцете, маха и тогава се пуска Edict-а. Да, това е cast point. Да, сега вече е малко по-бърз. И скептър демиджа му на ултимейта е увеличен на 200 от 177, което ооо, найс, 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 може да играеш вече кери Лешрак, както преди години. В Dota 1 беше ташак, един лич, който никой не може да го уби и проблема беше, че никой не може да го доближи. Лич, сега слушай. Frozen Armor now has half the effect against range hero, което значи ако пуснеш... Да, Frost Armor, ако пуснеш на някой и някой range герой го уби, той се слова за половината, нали, от слова. Доколкото се спомням, преди въобще не работеше. Това е много хубав бъв. Frost Armor slow now stacks with this low from Frost Nova, което значи, ако слоуниш някой с Q-то си, той те удари, със слоуни още направо ще спре да мърда. Sacrifice, нали знаеш скила, който е де крипове, вече на малък лео му е увеличен кулдауна на 44 вместо на 35. Fuck. Но обаче мана гейна му е увеличен от 15, 30, 45, 60% на 25, 40, 55, 70%, което е бъв. Sacrifice no longer denies the enemy XP. Shit. Което, ама това не ти прече, че се връщаш малко по-назад в лейна и изяждаш там крип. Обаче, Sacrifice вече взима XP-то от крипа, който се денайна и ти го дава на тебе. Всъщност на тебе и на твоя... Това е хубаво. Човек на лейна. Кое значи, че като саппорт лич, това е много хубаво. Ти ще можеш да взимиш адски бързо левели. И ще денайваш пак, нали? Ще си спомниш повече мана. Това е адски много бъв. Но, според мене. Че, колко повече продължавам надолу по смисъл промените, осъзнавам, че Icefork всъщност иска да не се бием на кула, да не сме в джунглата и да сме посредата на двете кули и там да се бием и който... По-скоро маха... Повече демич. По-скоро е бава повече от джунгла, вече не може да играете. Не може да играете трайлейно е. Защото преди, ако играете трайлейно е, можеше да убити някой, нали, да се едно кери и два сапорта, да кажем, да стаквате стънове, да ги да убити някой, нали, и тия два сапорта да джънглят, като пулват то камп, нали, сещаш, който сега вече е малък камп, и да са на същия левел като керито. Сега в момента пак ще можеш да пулваш, обаче проблемът е, че вече ще трябва да пулниш малкия камп, след това да издеш едно дърво и да пулниш горния камп. Ако си удобен отбор, ако си удобен отбор, от горния отбор си малко пребан. Да, обаче агрото е прекалено малко. И не знам, всъщност не съм го пробвал. Мисля, че някой каза, че става от двойното дърпане. Иначе да стигнем. Lifestealer. Rage cooldown е increased от 17 секунди на 19 секунди, което е нърф за Rage-а. Ама беше досаден. Open Woods and Infest Points increase from 0.01 от 0.2, което значи май вече трябва да си по-близко до героя или не знам какво е това, не знам честно казваме. Каст поинтовете. Не по-близко, ами просто по-бавно ще стане. Преди докато не ти си хера излизаш от примерно крип или нещо, а сега вече излизаш малко по-бавно явно. Mm. Не, няма веднага да почне да ги зачаткаш. А пиши Infest Cast Points, може би... Може би ще влизаш... Infest е ута ти. Интересно. Не знам, ще го видим. Трябва да го разгледам. Вчера на стрима не го разгледаха, така че не може да разбера. Лина, Attack Range Increased с 15. Ще супер! Ще му да се довърша мисълта. Да, довърши, сайде. Ай, Open Wounds, смисъл... Сола. Това ти е другия скил, който забавя героя. А Infest е лута. И на двете cast point-а беше 0.01. И беше супер бърз. А сега ще е по-бавен, смисъл... Ако са 4 staff, няма да може веднага да пуснеш Open... Да, значи може би това имаш предвид. Когато ще има cast time, няма да е инстант. В смисъл, защото аз преди съм за 4 staff от човек, обаче пак ми го е пускал. Да, в момента в който дигне ръцете вече си... Вече го е пуснал по тебе, няма бягане. Добре, чай сега, Лина, бъфена с 15 range. Лоу, Лина оп.
Лая герой. Добре, нека майним това слина. Lion. Mana drain duration increased from 4 секунди до 5 секунди, което значи може да изтъкате доста повече мана. Hex cooldown increased from 15 до 30. На малък левел шибане ти Hex е 30 шибани секунди, след това става 25, 20 и 15. Holy shit! Това много трябва да мислиш, когато използваш шибане Hex вече. Yep. Но... Да, Hex дурацията му е увеличена на малък левел от 1.75 на 2.5. Holy shit! Да, това също е голямата промяна. Все едно имаш на малко хтийка. Чекай, хтийката беше Silence. Не Хекс. Шипсдик е Silence. Шипсдик. Да, он е скайт. Base Movement Speed... Джей, много андроид е бъфен. Base Movement Speed increased с 10. Нали, ако е в нормална форма. И спира... О, и друго нещо. Мечката, да, 300. Шибан експириенс, ако убиете. О, това ако си съпорти убиш, тази мечка е направо цял лял. О. Да, взимаш 300 голд и 300 XP. Yes, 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 мечка. Аз повече предпочитам вече да убия мечката, отколкото друида. Yep. Добре, Луна. Moonwave може да баунсва от същия юнит. If it already hit other units nearby. Което значи, че ако има два героя, Moonwave отскача от единия, от втория, от единия, от втория. Бъф. Бъф. Ти имаш не, 6. Да, но демидж, брай с 5% по-малко демидж, ама holy shit, ако се сближиш двама героя, направо ще ги цъпнеш. Eclipse. Eclipse Scepter Beam Count Limit Target Removed. Че, аз не разбирам. Yep, yes. Когато лутниш Eclipse, ще имаш безкрайни Eclipse или какво? Ако си купиш Scepter. Не сващам. Може... Не, то преди беше така, в смисъл, удръши ги, ти имаш примерно 11 пъти. А, не, мисля, че... Удръши ги 11 пъти. Мисля, че вече преди, ако биеш само по един човек и се съгани, можеш да го удариш само няколко определени пъти, а сега е махнато и ще го удариш абсолютно всички пъти, аз видях. 11 пъти, е, че той ще умре. Е, най-вероятно. Лукън е бъфен, дарен му е едно армор, което може да не звучи много най-ново. Демиджът му увеличен с 5. Хало бонуса на non-hero unit е бъфен с 4, което значи може да се бъфите некрономикон юнитите, може да се бъфите дърветата на триант протектора. Вълците също, да. Триант, ако тръгне да бута, представи всичките дървета с бонус 20 демидж. И вълците вече не им пука. Най-предимно е за вълците направено. Да, вълците вече не им пука от Shiban Laguna Blade, имат 80. Magic Resistance. Йоп. Магмус търнерета му е оправен, нали? Вече е 0.5 вместо 0.8, което е хубаво, защото може да се блинкнеш до някой, да го стънеш, да се обърнеш по-бързо и да ги бутнеш назад. Медузата, Мистик Снейка прави пюр демидж, ако хората са в Stone Form, ако си ги оцелил с ултамедите и са превърнали в камъни. Което, може би се струва, нали, ще направиш малко повече демидж, колкото преди. Сега. Ice Frog. Да. Не иска никой да играе мипо. Всъщност, чакай, това майче е бъв. Защото това вчера го дискутирах в един стрим. Армор му е на мен с едно, което е приемливо, защото имаш адски много армор, нали, не му пукаш от тото атаки. Търнрейта му е нали, подобрен с 0.15 секунди, което значи се обръща по-бързо. Earthbind Cast Point Improved from 0.5 до 0.3, което, доколкото разбирам, шипанта му мрежа вече е още по-хубава, отколкото преди. И вече може да си дигнеш ултимейта на четвърти лева. На четвърти лева имаш две бипта. Тъй, че говорим за нърфове. Мушо. Обаче е махнат... Обаче и до 18 лева ти е третия. Да. Обаче пак ти да получи едно мипо на четвърти лева, може да сноубалваш адски, но... Това е... Второто мипо е баябълност. Зависи от лена, може да убиш някой на четвърти лева вече. По-скоро направен за джунгата. Да. Да, за новата джунга на адски близкия Easy Camp, това е много хубаво. За мипо. Въпреки че аз най-вероятно няма да игра много мипо, но... Не. Обаче му е махнат бъфа от Аганим. Отъганим бъфа. Вече не получава 30% стат шеринга, защото преди време като купиш Аганим и Харт и мипата стаха безсмъртни. Yeah. Добре. Няма че само да видим какво става. Вече Мирана, ако сещаш като... Нали тя като липне, ако падне до свой съотборник, му даваше movement speed. Вече бонуса се дава на тия, които са около тебе. Mm-hmm. Което е много хубаво, защото сега, например, ако тя оцели стрела,
и до няма да каже някакъв сапорт и тя скокне, ще даде мувмент спида на сапорта и той по-бързо ще стигне до човека, който е издал стрелата, което е хубаво, защото много рядко се случва, че да скокнеш в отбора си. Освен ако не бягате и ти не скокнеш в отбора си да дадеш бонус спида, да се строиш. Сега е хубаво, ако гоните хора, Мирана скача, направим фърда стрела, скача и вие всички ще получавате бонуса. И атак спид бонуса е увеличен на 32% от 16 на максимум лева. Морфа му е бъфен... Чакай, кой е това? Level 4. Shift rate му е увеличен на 0.2 от 0.25, доколкото разбирам това май е бъф. Нага Сайрен Riptide е reduced from 450 на 350, което значи Riptide скила, който те го пуска и прави демидж, ако не намаля армор, ще има по-малко рейндж с 100. Защото преди оцелваше отново далеч. И Ensnare Mana Costa е увеличен с 15 на макс лел и с 15, да, с 15 цяло, така ще го кажем. Триантите дават повече експириенс, 30 от 20, което хубаво може да убивате триенти, особено ако си арчейкър. Две вълни крипове и... шибани триенти, скачаш, пляс, и убиваш абсолютно всичко. И дават повече голод с 4. Адски много. Некролита е бъфен с едно армор. Вече може да играем некролит човек, това е най-опнати герой в играта. Вече има едно армор повече. Което е хубаво, защото беше адски скуши. Въпреки, че ако се натисни куто... Найтсталкър вече ултимейта му намаля вижена на противниците ви с 25% и това включва лордове. О май гад, аз вчера го гледах, на шибан стрим, че знаеш, че ако той пусне от ви не виждате нищо. Аз ти казах, Найтсталкър да и локър. За смисъл, най-големия бъвен герой според мен в момента е Найтсталкър. Само заради 4 минути. Не знам дали това е бъф или наш род, но ти казвам, преди може 6 секунди да ходиш да е беше. Само можеш само 4. Добре, нека видим. Spite Carapace no longer stuns your hero when your summoned units proc it. Това пише, че Spite Carapace не да стънва, ако твой summoned unit го пусне. Аз това не разбирам как става, ама... Чувствам, ако имаш некролит... Да искаш да... некрономико, никакво да се... да не сващам. Да го нападнат и ти да се стъмниш. Ама пише your hero when your summoned units proc it. Аз не разбирам как ще summonеш нещо и ще се атакуваш сам да си пуснеш това, ама... Добре, чакай да видим по-надолу. Impale вече няма unit targeting, ами трябва да се каства ръчно, което значи не можеш да цъкнеш някой герой и той да оцели с Impale задължително, както е... нали, както беше до сега. Стъна му преди можеш да се каства директно на герой и той се цели точно в героя. Игнайта на огрото е бъфен с една секунда. Игнайта може да се дожни. Игнайта вече може да мултикасне на рандом в някой enemy unit в 1400 рейндж. Ако ти кажа, че вчера на огрото не ми стигна може би една секунда игнайта. Сега е бъфен. Игнайта прави повече демидж, колкото стъна. А сега вече може, ще имаш шанс да го мултикаснеш на някой, без, на някой друг. Смисъл, фърдаш си го на един човек и той се мята на рандом на някой друг. Това ще е хубаво. Yeah. И Unrefined Fire Blast, което е вторият стън от Аганима, вече кулдауна му е 6 секунди вместо 10, което е адски много бъв. Аз вече игра Огре. Аганим. Да. 5 минута. Аганим 5 минута. Деджен аурата на Omni Knight е увеличен рейнджей на 350, което значи върми и избягай. Яварта седи вместо 0,5 секунди на 1 секунда, което значи, че още по-сурно се избяга от него, явно искат хората да дигат таура повече и повече да гонят хора. Outworld Devourer, демиджа му е намален с 3 и итимите вече не могат да включват Essence Aura, което значи, че не можеш да спуснеш рефрешера и да се пусне Essence Aura, и дудентизъм и никаква мана. Това е хубаво. Това е много хубаво, защото опна... веднъж играех срещу той е опнат един герой. Опнат който пускаш 2-3 лута, човек. Phantom Assassin, Shifting Dagger shares the same crit shares factor as Coup de Grace, което значи дагерите ти вече могат да кръстват. Дагерът ти може да се доджва и демиджа му е намален с 20. С 20 на макс лева. Обаче има и преди, че той е pure damage nuke и ако критне, някой го беше казал, че на макс лева е някакъв типа на 400-500 damage, pure damage crit nuke. Това е хубаво всъщност. Кое значи можеш да замерваш хора във файто и ако критнеш някакъв сапорт, може да го приплувиш. Но е доджабъл, което не ми харесва. Много малко хора ще го доджват.
Спирит Лансър на Фантом Лансъра също вече може да се доджва, голяма работа. И другото, е, пъч мой купува Blink Dagger. Welcome to Heroes of Nord. Ако хукнеш някой, обаче виж всякакъв е номер, ако се блинкнеш някъде на някакъв клиф отгоре, нали, на висок камък и дръпнеш някой горе, следващите 5 секунди той ще има free putting, което значи може да слезне от терена, нали, от ръба и да се мине в дърветата и през камъните и така нататък. Секунда, чакай малко. По принцип Blink Dagger. Пуска кука, използва Blink Dagger. Не, бачка. Има един проблем, че вече има един бъф, дебъф за това. Куката дърпа от там, където си бил. Да, няма да, не, това не е ход, няма да те дръпне там, където са блинкнал. Другото е, че не може да блинк, да са блинк, не може да са блинкваш хора. Не може да са блинкваш с камъни отгоре да качваш хора. Magic Resist му е нърфна с 4% от флеш хипа. Нали, на голям лево, на малък лево е бъфен. С 2. Също така, Dismember Scepter Strength Multiplier Increase from 0.75:1, което значи, ако си вземеш Scepter, ще правиш повече демидж. Според това колко Strength имаш. Обаче проблема е, знаеш какъв, в момента рота ти спира Blink Dagger, което значи, не можеш да пуснеш рота да се блинкнеш в някой. Но имам един проблем. Ако той вземе Blink Dagger и стигне до тебе, може просто да се блинкне в тебе, да си пусне Dismember, нали, ултимейта, да пусне рота, да те щупи от бой и след това веднага да те хукне, защото ти няма да мърдаш. Mm. Това е проблема ми. В Хон това ставаше много често. И затова той беше толкова силен там. Там Devourer. Добре. Decreepify Damage Amp on Allies Reduce from 40% до 25%, което значи, ако направиш някой в Ethereal форма с Decreepify Damage, ти не дадат 40% бонус демидж, ами ще дадат само 25% бонус демидж, което значи, ако някой му пусна Decreepify и изведе лого на Blade, няма да ме сърди толкова много. Yep. Decreepify Damage на противниците ти вече става 50%, което значи, че ще дадат 50% бонус Magical Damage, което значи Dagon първи айтъм винаги. И Nether Ward се убива с 3 удара вместо с да има 300 хелт. Не, това вече е тъп. Не тях толкова тъп, защото на голям лео то Ward умираше с 1 удар. Зависи вече кой го удра. Вече ще умира от 3 удара. И Life Drain restores mana if it tries to heal you while you are full HP targeting heroes. Което значи, ако си на пълен хелт и пуснеш на някой Life Drain, ще ти пълни мана. Това е хубаво. Mm. Може да напълниш маната от някой. Queen of Pain Shadow Strike Mana Cost е направен от 80, 100, 120, 140 на 110, което значи на малък лево няма да мога да спамиш толкова много, но на голям лево ще може да го използваш повече. Yep. Сега, Рики. Оде, бе, Рики. Smoke Screen Cast Range му е увеличен от 425 на 550. Бъф на Рики. Fuck this shit. И сега, слушай, Рики вече няма да става видим, ако използва предмети или скилове, което значи, ако седиш някъде сам, изведнъж до тебе просто се появи една димка. Вчера го гледах на стрим, ако Рики има дагон, от нищото да удря един дагон, Рики даже не става видим. Не, човек. Гадно. Рубик, телекинезата му е бъфена. Кулдауна намален с 4 секунди. Найс! Уху! Също така, Рубик не може да краде апгрейдната ултимейт от противник, освен ако той няма Аганим, което е нърфно, това е гадно. Ама, какво се прави, такъв е живота. Но когато купиш Аганим, кулдауна на ултимейта му става от 20, 18, 16 секунди, нали? На 5 секунди. Мога да крадеш, знаеш колко лайна във файт, мога да крадеш 3-4 неща вече. И рейнджа му става от 1000 на 1400, което е... Я ще си крада от другия край, смисъл ще стои в базата. Сидиш зад гората и замерваш с някакви неща, които си откраднал. Sun King-а, демиджът на Sunstorm-а му е увеличен с 20 на последен лево. И с... Е хубаво. Да, от 20 става на 25, от 40 на 50, от 60 на 75 и от 80 на 100, което е бъв, според мен това е супер хубаво. И Epicenter Attack Speed Slow Now Same as Movement Speed Slow. Което значи, че ще намаляш с ултимейта си 30% Movement Speed Slow и 30% Attack Speed Slow, което е адски як бъф. Shadow Poison на лоето на Shadow Demon е увеличено с 10 range, което даже няма да го забележите. Shadow Shaman-а Wardoid стават от 8 на 10, което е бъф.
повече е бъф, но вече структурата им е променена и за жалост не съм се подготвил снимка, но вече между тях има една дупка, кое значи, ако искаш да блокираш някой с вардовете, ще става адски по-лесно. И той ще умрят адски по-бързо, тъй като ще има още два варда. Смисъл, сега както го пуснеш на кул. Ми да, в смисъл сега са едно кръгче с дупка в средата и отстрани има два варда. И всичко, 10 по 42, 420 само като плюднат един път. Мхм, това е бъф, яко, вече мога да го използвам, вече мога да го играя. Silent Sarah може да краде Intelligence без да е дигнал Glaives of Wisdom. Това, нали вече краденето на Intelligence не е на скила му, ме се просто на героя. Друго. Skeleton King почва с 5 Intelligence повече, което е супер, защото има адски малко мана. Махнаха му активния скил от Mortal Strike, което значи, че ще имате пак само един скил за пускане. Vampiric Aura-та работи на Range юнити. Чакай малко, Mortal Strike не беше ли да се взема HP от... Да. Махнаха просто скила, който бяха добавили преди един-два пача. Вече има само стън за пускане. И Aura-та ти вече работи на Range юнити. Reincarnation слово ти е бъфен с 20%, което значи като те убият, като се респауниш, словаш всички в нали, около тебе с 50%. И, да, и вече рейнджа на слова е от 700 направена на 900, защото, нали, както казах, почти всички аури вече стават 900 рейндж. Skyrat Mage получава повече Intelligence. От 0.32 на левел получава 0.36, което е супер. Като си купиш еганим ултимейти на максимум левел, кулдауном става 0. Може пуснеш два ултимейта едновременно. За жалост не стига за повече, колкото има надо имаш. Ама пак, ако някой е стънат, може да го унищожиш, му правиш 5000 девич. Добре. Значи, кой е това? Свардар... Представиш да имаш сирена. И бот стане. Свардар... Armor Reduction му е бъфен на малък левел е 10 вместо 8, след това става 15 вместо 14 и на макс левел се е 20 от 20, не както беше преди. Спринта му дава повече movement speed, 4% на голям левел, не чак толкова много, но вече не иска мана, преди искаше 50 мана, сега вече не иска нищо, което е супер, ако може да бягате с Свардар и да не схъбите маната. Аз мога с хубава, че... Сварк, Shadow Dance Duration-а е намалено от, нали, когато се пусне ултимейта, вече не е невидим са 5,5 секунди, но само 4. Кулдауна му е увеличен от 25 секунди на 65 секунди. Това е бая. Това е минута и... Канологъм бе вил, бе труса, това да, е 4 секунди става безсмъртен, това е проблема. 4 секунди ще ви чупи от бой, но ще му изпуска ултимейта само един път във файт, не по 3 пъти, както беше преди. Снайпер ще имат 20 рейндж повече, вече. На макс лево, е така. Сега ще има значение от тези коли, без това бяха извън рейнджа. Да, Spectre now continues to use reality on illusions, което значи, че ако спуснеш ултимейта, може да се телепортираш на една иллюзия, доколкото разбрах. Да биш, след това ако искаш да се телепортираш на още една иллюзия. Да, обаче си няма стане. И cast point е увеличен от 0.3 на 0. Holy shit. R. Spirit Breaker. Base Attack Time Nerf from 1.7 на 1.9, което значи, че ще удрите по-бавно. Башеви не работи, ако сте думнати, което е яко. И Nether Strike вече има 1.2 cast time вместо 1 секунда Magic Immunity, което значи, че ако той спусне ултимейта върху някой и го стънете, може да го, да го спрете. Да, има секунда и 2 cast time. Което е много яко, защото... Да, оп герой, аз с него бия почти всяка игра, някъде се спре, много е досаден, така нататък. Примерно на... 50 кръв човек и да, и може аз да... искам да спусна да гона или нещо. Да, той може да додва неща. Той му убива. Stormbolt-а на Свен е кулдаун е намален от 15 секунди на 13 секунди и може да се доджа, което ми звучи bullshit. Не дододжва стъна. Нямаш толкова с малко. Tidehunter, Kraken Shell, демиджа му е бъфен, вече е, яде по-малко демидж. На по-малки левел. Бъфен е като цяло на по-голям левел е бъфен с 8. Тимбър Сава. Чакарам. Ультимейта му иска повече мана с 15, което е премия. Ай, повече не игра Тимбър Сава. Не чак толкова зле. 15 не чак толкова зле. 25. Тайни. Kraken Stirrer. Chance increased from 6, 12, 18, 24% на 10, 15, 25. Значи вече с 1% на по-голям левел увеличен на Kraken Stirrer шанса.
ако някой ви биеш с тъмва. Съвсем малко повече. И стъна е направен секунда и половина вече. Което е хубаво. Много по-трудно ще убийте тайни салто атаки. Много ще ви става тъп. Трен протектора. Leech Seed Damage per Pulse Reduced from... Значи демиджа му е редюснат с 15% на макс левел и с 6 на по-малък и така нататък, нали бе, може да разгледате тия цифри тука. А не, всъщност е увеличен. Редюст? А не. Редюст е? А да, редюст. Аз не че го използвам този скил толкова много, аз по принцип не го дигах, кой знае колко, ама пак. Бай демидж се правиш и хилваш около него тъйче. Лицит пулсът се инкрист от 4 до 6, което пак е хубаво, защото въпреки че демиджа му е намален, ще удари 6 пъти вместо 4. Което май е... май е бъв. Или май същия демидж. Ма слово му увеличен секунда и половина. Living Armor Cooldown Rebalance from 15 секунди на 32 на първи лео, 26 на втори лео, 20 на трети лео и 14 на последен лео, което значи вече на първи лео няма мой спам и то шибан Living Armor през 15 секунди да хилва хора. И мана коста е увеличен двойно, вече е от 25 на 50, което значи пак няма да може да го спам на малък лево. Еми, Ice Frog мраза кули. Nature's Guys Cast Point Improved from 0.5 на 0.3, което значи ще касва по-бързо или по-добре Nature's Guys. Добре, какво стана долу? Throw Warlord, Berserker, Rage, Movement Speed, Rebalance from 20-20-20-30 до 10-20-30-40, което значи на най-голям лево ще имате повече Movement Speed, на по-малък лево ще имате по-малко. Което не е много голям проблем, честно казано. И Whirling Axe Melee Damage Reduced from 175-225-275-275, нали, намалено е като цяло с 50 damage на максимум лево и на малко лево прави... Да, като цяло е намалено с 50 damage. На малко лево гадиличка. Да, тия брадви преди правиха много damage, направо те пръскаха. Тъск! Frozen Sigil now requires a constant number of hits. Трябва да го... Нали, нещата вече искат по 3-4 удара вместо да имат health, разбираш ли? Добре. Undying Decay Steel Duration Increased from 25-30, 35-40 на 40, което значи на малък лево вече тоя Decay се струва много да го спамите. Бъв на Undying, аз обичам Undying. Vengeful Spirit can now use Blink Dagger. Oh shit, son. Слапваш някой, се блинкваш обратно и чао-чао. Някой умра. И един ут, маха една армора и... Не, просто... Герой, просто... Да, слапнат, му стават. Да. Утваш някой, блинкваш се до него, стъмваш го и той е между вашия отбор, той умра. Nether Swap Unit... какво? If you Nether Swap Unit into untargetable ledge, he gains free patting over 5 seconds, което значи ако се качиш някъде на високо и слапнеш някой, той ще има 5 секунди да слезе от високото. Значи няма мой блокваш хора. Какво спай? Ще използваш... А не, не можеш да използваш first staff вече. Пребан се. Venomancer, Poison Nova no longer ignores Invis Fogged Units, което значи, че ако уцелиш някой един герой, пак ще го слоуниш. Venomon Gale no longer ignores Invis Units, също, нали, за ultimate може да оцелваш невидими хора, което значи Fuck Ricky, Bounty Hunter и Klings. Venomon Gale Damage Overtime Rebalance from 15, 30, 45, 60 до 0? На първи лево само ще слоуваш? Както да е, ама на по-голям лево ще правиш повече damage stage. С 30. Това е хубаво. Poison Sting Duration Increased from 6, 8, 10, 12 до 6, 9, 12, 15, което значи 3 секунди повече damage. Yeah. Poison Sting DPS no longer disables healing or disables dagger, което е досадно според мен, ама пак... Пак има бонус damage, така че шумаха е тука. Mm-hmm. Plague Wards now have Poison Sting for 50% of the damage at the current skill level, което значи ако дигаш Poison Sting, Plague Wards ще правят damage. Найс. Nice. И за жалост няма да се стакват. Това? Няма да се стакват Poison Sting от лардовете и от тебе. И Plague Wardовете бонус дават повече experience с 10 на макс лево. И 8 на най-малък лево и така нататък, нали, тези цифри вече може да ги разгледате. Viper, Poison Attack Cooldown Reduced from 4-3-0-0-0, което значи, че Viper изведнъж става много по-здрав и досаден герой на малък лево. Преди на малък лево, нали знаеш, че трябваш сам да фърлиш слоу, да изчекаш 6 секунди да го фърлиш пак и трябваш да го дигаш задължително на трети лево, че да слоу. Аз манеш съм про Viper, човек. Корозевски... Всеки ще е про Viper. И Корозевски на небачка, когато се думнат, което... Така трябва, е. Висажа... Искам да ти кажа нещо само за Viper. Единствените причини, че не съм бил на първата минута е, че трябваше да чакам 4 секунди заради първия ми скил.
И сега направо ще го убият, ако не намрат DMG или Poison Overtime, няма стане. Да, а на Visage армора му е намален с 1 и Base Magic Resistance му е намален от 25 на 10%, защото когато се дигнеш нали, скила и с такния армор и Magic Resist, той ставаше много труден за убиване, дори да е Squishy Piece of Shit. Да, и нямаш много трудно се убиваше и сега вече са го направили така, че като го дигнеш, вече си горе-долу нормален по Squishiness. Warlock, Fatal Bounce, no... Now link the closest units to the initial target в randomly choosing targets, което значи, че ако има много хора на купчинка, ти ще линкнеш всички хора, нали, най-близките хора. А пък преди беше на рандом, което значи, че ако хората са скупчени, можеш да фаниш крипове, които са на майната си, което според мен е много добре. Uphill cast range increased from upheaval, това е слово му. Cast range е увеличен с 500, 1200 е. Дурацата му увеличена с 2 секунди. И сега вече може да го пускаш, защото преди, не знам дали да забелязва, обаче никой не използваше този шибан скил, даже хората не го дигаха. Дори аз не го използвах, защото трябваше да се навреш в войната да го използваш, като се навреш в войната умираше. Сега може да си пуснеш голема, да си пуснеш Fatal Bounce, да се върнеш малко назад, да пуснеш този шибан скил, да сложиш целия отбор и стават много, много, много война. По принцип в една игра, игра с Warlock, бях 0-15 и после стана 2-17 и спечелихме играта, но... Този скил не съм го пускал, защото... Да, ти да сидиш на едно място, умирания... да го чаледжваш, много е гарен за ползване, сега вече с този огромен рейндж се струва. Вече големите ти, когато ги пуснеш, не правят 100 демидж, когато им пакнат, което е за големите, нали, за ултимейтите, има 100 демидж с него и без него. Голема демиджа му, не демиджа, армора му увеличен на малък лео с 1, след това с 2 и на голям лео пак с 2. Става с 12 армор на макс лео, което значи ще е по-дурен за убиване. И мана коста му е адски много увеличен, на макс лева 400 вече. Да, ти трябваш вече за тези голем. А Уивър атак спида му е нърфнат. Не атак спида му е атак тайма му е нърфнат с 0.1, което ще го направи много по-труден за фармене с него. Аз спеста не мога да фармя, ама... Както и да е. Windrunner ултимейта ви вече е стики. Което значи, ако пуснеш ултимейта си върху някой, например пускаш го върху един човек, тръгваш да биш друг човек и ако се върнеш пак при първия, ще даде пак атак спида, разбираш ли? Което е хубаво, защото преди този ултимейт много не се стреш да го ползвам. Например, пускам го върху някой, бега, някой друг дойде до мен и аз трябва да се откажа или искам да го ударя него и трябва да спирам ултимейта. Така че, бъв! Това е хубаво. Да, това е много хубаво, защото този ултимейт го ползва единствено за кули. Да. На Witch Doctor Dead Ward Cast Range е увеличен от 400 на 600, което е хубаво, защото вече не трябва да се навираш в войната, че да кастваш шибания Dead Ward. Voodoo Restoration на Лойто. Нали, това е хила, доколкото си спомням, е увеличен на 150 рейндж, което значи станеш още по-добра линейка. Мана коста му е намален с 6 на макс левел. Yep. Paralyzing cast now last 5 seconds on illusions, което значи, че можеш да стъмваш иллюзиите на Phantom Lancer за 5 секунди. Добре, нека видим какво следва. Вече предмети. Куриера. Movement speed му е увеличен с 50, да. И, но и хелта. И хелта му увеличен, което значи не може да го снайпете на малък лео, ако играете с шибан фурион, не може да телепортирате в база на противника и да го ланшотнете. Както можеш преди, сега вече трябва да го ударите два пъти, което значи може да избяга. Arcane бутсовете са намалени с 5 movement speed, като цяло бутушите са намалени с 5 movement speed. Армията вече не ти дава 400 или колко е това, 450 някъде хелт беше на купчинка, вече не ти го дава. 430. Вече не ти го дава изведнъж. Не знаеш преди как изведнъж да, пляс. След ти го дава за 0.7 секунди, аз вчера го гледах. След като се едно бавно се хилваш, което значи, че го използваш малко по-внимателно ли трябва да си, но вече няма кулдаун, както имаш преди. Да, преди просто троваше. Имаше 1.5 секунди да го... Да, преди беше гадно с това кулдаун. Да го махнеш. Сега пак можеш да оцелееш с армата, ама трябва да си много по-внимателен. БКБ-то иска 75 повече голд, за да се направи нали, рецептата. Damage disable no longer ignore self damage, което значи, че... когато използваш рот, няма да можеш да блинкваш, нали, това е за пъч главно. Но ако използваш Soul Ring, който е... HP loss, нали, не self damage, no. Няма да ти го маха, което значи Тинкър може да е спокоен. Bootstone ти дава 10 damage, което е хубаво, защото по принцип Bootstone трябваше да дава 10 damage. Hard carry ogre. Да, hard carry ogre. Boots of Travel вече приоритизират структура.
вместо крип, кое значи вече няма как да мискликнеш върху крип, ако искаш да се телепортираш до кула стинкър. Нали, да се телепортираш на шибан крип, крипа да умре и така нататък. Бутилката струва 650 вместо 600, което е малко нърв за средния лейн. Да. Колбата за мана клевич повършена вече не е шеребъл, кое значи не мога аз да купя колба да ти я дам на тебе. Но мога да ти я пусна на тебе. И това е направено с много други неща, например това е направено с салва и с танготата. И това е с идеята, защото преди мидлейна ви мой... Танготата не мога да дадеш. Ни, танготата са малко по-различни, но вече не може да даваш колбите. И идеята е следната, че преди можеше вашия мидъл лейн да си купи, да кажем, някакъв здрав предмет и сапортите ви да му купят тангота, колби, салвове и да му ги дадат. И то отива средата с много повече пред колко трябва да има. Дъста вече слово му е направен от 10% на 15%. Fuck you, Рике. EU Scepter е получил също бъв. Кулдауна на торнадото на циклона е с 5 секунди по-малко. 30. От 30 секунди на 25. И в Movement Speed му увеличен с 5, което значи уху, джуджу, по-бърз. Как беше Crystal Maiden, ще съм. Aya Skadi, Attack Speed и Movement Speed Slow increased from, нали, Movement Speed Slow преди беше 30% и Attack Speed Slow беше 20%, след 20% 35%, което значи хората, Ice Throw ви казва, купете шибаното Aya Skadi, защото честно казвам, това предмет никога не се купува. Да. Интересно нещо за летящия куриер вече не може да се купува. Да. Нико, съжалявам. Да, не може да купувате куриера, докато не минат 3 минути след като са спалнат крилбойти, което е странно, ама... Да, вече не може да го купите веднага. Не на първи лед да имате летящ куриер. Да, както някой обичаш да купувате. Шибане джем вече струва 900 голд. Е, 50 голд. Пак е по-скъп. Ханда в Мидас вече не работи. Също за мен е много по-скъп. Да. Ако си сапорт, трябва да го купиш в 50 голд, адски много. Hand of Midas вече не работи върху Necronomicon юнитите, което е много голям бъв, защото ако от другият отбор имат Lifestealer, Doombringer, Nature's Prophet и ти си изял, да кажем, супер много пари си изфърлил да дадеш пари за Necronomicon Tetilio и някой отива и просто с Midas-а и нямаш вече юнита. Yep. Това е много хубав бъв за Necronomicon-а. Салва вече... За економика и бъв за Hunt of Midas. Обратното. А, no longer. Oh, да. Вече Midas са нали бачка върху економико нините. Какво е това? Healing Salva вече струва с 15 голд повече и не може да се шерва, което значи не може да го дадеш на някой да се удържи в инвентара, може сам да му го пуснеш. Та, ето защо са дали допълнително 22 голд. Да, да може да си купиш Salva. Helm of Dominatora също не работи на Necronomicon Unity, защото това беше също голям проблем, ако да кажем от другия отбор има Луна... Каквото и да е с Helm of Dominator, пускаш Necronomicon, те ти изяжда крипа и ти го праща да би тебе, а то крип би много. Така че, пак бъв за Necronomicon, нърв за Helm of Dominatora. Hyperstone вече струва с 100 голд по-малко, така че чу-чу, attack speed, мафака! А Sweetcar Case. Linken Spear buff, може да се пуснеш Linken Spear върху Linken Sphere върху някой твой приятел на някой от твой отбор и му даваш, визуално се вижда една огромна сина топка около него, обаче може да спасиш някой така. Например, ако виждеш, че към някой лети, например, някой иска да гони някой, може да го спасиш така, ако си сапорт, така че като си сапорт вече можеш да купиш Linken Spear, да кажеш, ама аз също искам да сапортам, за това го купих, разбираш. Maelstrom, Lightning лети до 900 шибан рейндж. Holy shit! И снайпера... Ще му е яко, но... Също така, Static... Мионира, Static Discharge вече е на 450 рейндж. Удря 5 юнита и рейнджа му е 900. Това, ако го вземеш тоя Мионир, тръгнеш да биеш, някой тръгне да бие по тебе... Снайпер, Дезолатор и Мионир. Ще е просто... GG. Летене от всякъде. Некрономикона вече самоните седат 5 секунди повече, което пак е бъв за Некрономикона, супер. Лордовете седат 7 минута повече и когато бъдат убити дават 50 голд, дават 50 голд вече, което е хубаво, ако саппорт и делардваш, де-факто нали, ще си връщаш малко пари. Ще си върнеш половината пари от центрата, зависи колко... Смисъл центрата 200 и ще си върнеш 50. Да, ама със центрата може да биш 2 ларда, така че. Или повече ларда, зависи колко ларда убиш. Добре. Какво става тук? Facebook, намален е Movement Speed с 5.
Пайпа. Пайпа в инсайт, нали, да, Magic Resist, не Magic Resist, ми щит, който убира Magical Damage. Рейнджа му е 900, който е супер, защото преди трябваше да се съберете така на купчинка един върху друг, че да пуснеш шибания пайп. След 900 рейндж си сигурен, че фаниш всички. Power Threadовете са нърфнати с 5 Movement Speed. Алоето на Radiance е увеличено с 50, което е супер. Не че ползвам много Radiance. Refresher-а дава 10% Attack Speed заради компонент. Това е супер. Rod of Atos е нърфнат. А не, също, кулдауна, поправка, излагах, не дурейшена. Бъфнат е на 12 секунди, което е много хубаво, защото Rod of Atos слова адски много има, адски много рейндж, с 12 секунди може да го използвате, но той е хубав предмет, много малко хора го взимат. Макар цяло е много хубав слоу, много здрав. Санджи и Яша дават с 4% повече movement speed от преди. Sentry Ward-овете след 4 минути вместо 3 минути, вече не дават вижен около тях, което ако сещаш, не знаеш, като словеш Sentry около него съвсем малко имаше вижен, не знам колко беше. Вече не го дава, вече не може без да искаш да видиш със Sentry някой как се промъква. Но когато го словиш някъде, дава 150 range vision около него. И за 12 секунди. Да, за 12 секунди, което значи, ако го плъснеш някъде точно върху противниковия лард, пак може да дилардиш на някого да се преценяваш. Това е идеята да може да дилардиш. Shadow Amuleta, Fade Delay е намален от 2,4 секунди на 1,8 секунди. Game Breaker! То няма никаква разлика. Може да се спаси по някакво време. Shadow Blade cooldown е увеличен от 18 секунди на 28 секунди. Това е огромен нърф за Кунка и за абсолютно всички други герои, които използват Shadow Blade. Не точно, защото с Кунка е най-голям проблем, защото преди с Кунка идеята беше да се промъкнеш точно последната секунда преди Shadow Blade да свърши, да пляснеш един път и след това имаш някъде към не знам колко секунди. 3-4 секунди, нали, и пак можеш да избягаш. Сега вече не можеш да го направиш, това трябва много да внимаваш. Значи Smoke of the City е бъфен, вече няма да ви разкриват центрите, което значи, ако противника е сложил центрите, може да бягате върху тях и да не ви пука да не ви разкрият, защото преди беше тъпо. Използвате смолка, бягате в тяхната гора, изведнъж всички стават видими и такъв, what the fuck, ремути иганка. И такъв, what the fuck. Танготата вече са 4 вместо 3, но струват с 35 повече голд. Добре, чакай малко, 115, 35, 50. Те им дават 22 получи голд, къде да скупим майта ми, човек? Не, ми това ще трябва да се обмислят много повече, няма да може да... ще трябва много да внимаваш колко повече. Йоп. Вече не могат да се шерват, но ако го пуснеш... ако пуснеш тангото върху някой твой съотборник, ще му дадеш едно танго, което не се стаква в инвентара му. И това танго седи 60 секунди, което значи, че той следващите 60 секунди трябва да го използва. И ако инвентарът му е пълен, тангото ще падне на земята. Това е с идеята, че пак, нали, тангото не могат да се шерват, но могат да се дават. Нали, ако искаш да дадеш на някой твоя... едно танго, ще му дадеш едно танго, защото няма да стане, като предадаш му три тангота, той да вика, не, заня, ти ги върна. Оправи се. И сега транко и бутовете. Имат голяма промяна. Значи, преди даваха 75 movement speed, 3 armor, 3 HP regen, като го пуснеш, ти даваха 250 health regen, нали, за 20 секунди, ако си извън кол. Комбат, имаше 60 секунди кулдаун и искаше 25 мана. Сега, и като, когато ги щупят, нали, когато те ударят, даваха само 25 movement speed. И това е. Добре. Can't be disassembled. Значи, преди могаха се разглобяват и можеш да ги направиш тия, нали, на Владимир, на механизъм, на някакви такива неща. Сега слушай, какви са новите. Ако не са щупени, кое значи, че, нали, никой не те е ударил и ти не си ударил никой, ти дават 85 шибан movement speed. Кентавър, третия минута бутуши. Което е 10 повече от предишните бутуши, но ти забравяш, че абсолютно всички други бутуши са нърфнати с 5. Йоп, Кентавър, ще играе Кентавър, това е. Всички ми игри са Кентавър. Дават ти 4 армор и 10 хп реген на секунда, holy shit. Кентавър. Ако случайно са щупени, слушай само, ако случайно са щупени, ти дава 60 movement speed и 4 армор, нали, без хъпа регена, и се оправят след 13 секунди. И не могат да се разгубят, така че тия бутуши вършат работа само на сапорти вече. Което е голям проблем, защото аз не знам как ще отида... Не вършат работа само на сапорти, Кентавър, човек. Той е голям бъл за Кентавър, в смисъл тия бутуши са голям бъл за него. Ама не, виж сега, ти можеш да играеш, тия бутуши може да ги използваш само ако си ромър, ако бягаш по лейно и ти е ганкваш, ако играеш шибан лич. Та са много хубави бутуши, защото ще бягаш, например, от топ лейнаш, ганкваш мидълъж, ганкваш ботума и ще имаш повече movement speed, ще имаш повече реген. Обаче, ако си кентавър, но си знаеш, че като ударът ще направят бавен. Така че,
Не ти върши много работа. И не можеш да ги използваш както преди да се пълниш. Защото ако удариш или те ударят, се чупят бутушите. Така че си преебан, според мен, с кентавъра. Иначе... Relevant attack, turbine attack, in the last 13 seconds. Да. И не може да се разглобяват, така че не можеш да ги направиш на пайп, както можеш и преди. Fuck. Или на каквото и да на худ. Soul release cooldown reduced from 10 секунди до 7 секунди, кое значи Urn of Shadow се бъфен, може да спускаш, нали, да хилваш хора или да ги цидиш през 7 секунди вместо през 10. Вангарда е бъфен, защото по принцип е супер shit item. И вече шанса да блокираш демидж е 80% вместо 70%, яко бъф. А пък Veil of Discord вече използва Null Talisman vesto Robe of the Magi. Нали, и става какво това? From... Вместо 12 intelligence ти дава... вместо 12 intelligence дава 6 intelligence, вместо 3 strain ти дава... What the fuck, аз се обърках. Като цяло използва вече Null Talisman вместо Robe of the Magi. И Magic Weakness Duration е увеличен с 5 секунди. Това е хубаво, вече мога го купуваш на Огре. Mm-hmm. И това е. Айде, ой, свършихме с пача. Като цяло, това ще е интересно, ще играем Bird Mother, ще играем повече Bird Seeker, на Огре ще купуваме Veil of Discord, ще блъскаме хора, ще ги взривяваме, ще фъркат новичи повече Коби, така и Коби няма се използват, Midlane ще е по-труден, Мипото ще е по-интересен, Лича ще е Bullshit Support, Кунката ще боли повече, Джигърната ще е много по-забавен и... Да, като цяло е много, много странен пач, има много странни неща и не мога да... Интересно ми е процата, какво ще измислят. Защото Бруно, ако го знаеш, дето стримват, нали, Статмана, който стримва Дота, каза, че ще изчака 10 дена, протата ще играят 10 дена на тоя пач, след това ще направят едно видео и ще обяснят какво протата мислят, нали, за това, за тоя пач. Това беше всичко. Това е всичкото беше записано на живо в стрима ми. Не знам как хората оцеляха толкова много време в моят стрим. Отдолу ще сложа линк към пачното и към стрима. Ако случайно ви имате някакви идеи или просто кажете какво мислите за този пач в коментарите, ако случайно гледате клипа в YouTube. Това ще ми е интересно какво ви мислите за този пач, за героите и така нататък. И ако форума не е жив, там ще направим същото тема. Това беше всичко и бай-бай.